предлага танци група Ку-ку бенд. Специално, коледно, настроение, празнично, красиви. Весели празници, уважаеми зрители на 7/8 ТВ. Честита Коледа и на вас, скъпи гости в моето студио. Здравейте, радвам се да ви видя. Уважаеми зрители, надявам се, че сте прекарали добре коледните празници. Защото на мен не ми беше весело, никой не пожела да ме покани на трапезата си, макар че опитах да си създам празнично настроение. Например, казах на Евгений, хайде да си направим празник. Той каза, добре, хайде. Викам, ти приготви всичко. Той ме пита, ти какво ще направиш? Викам, аз ще дойда. И познайте какво стана. Отказа ми Евгений. Той вече е директор и той си има други гости, по друг начин празнува, а ние седим там и подсмърчаме. Затова си останах сам вкъщи и гледах филма сам вкъщи. Ами да. Аз си го имам на диск и ако случайно не го пусне някой от националните телевизии, аз си го пускам. Благодаря, Ку-ку бенд, много сте мили. На бъдния вечер ми беше толкова скучно, че направих Хеопсова пирамида от лозови сърми. После кръстих една цепеница Жана Дарк и я изгорих на кладата в камината. И накрая не издържах. Не издържах, защото ми стана много скучно на празника сам. И започнах да пиша СМС-и и попитах 100 жени. Кво ста? Тоест, написах на СМС-а, попитах 100 жени. Кво ста? Знаеш ли, че скуча? И 85% от тях, 85% по-точно ми отговориха, знам и на мен ми е скучно, когато съм с теб. Когато съм с теб. Добре, не се изразих, защото ме притесни. 85% ми отговориха и на мен ми е скучно, когато съм с теб. Което означава, уважаеми зрители, че аз изглеждам весел само по телевизията, но и че съм един абсолютен Чичо Скруч. Просто съм скучен. 14 обаче ми изпратиха СМС, мобилния оператор Дирааго Малдиви ще предаде за вашето съобщение. Ау, те на Малдиви. Тя една ми написа, Слави, вземи се ожени майка ти. Въпреки, че кога са жена, то вече толкова време мина. И така, уважаеми зрители, почти се бях отчаял, че в празничните дни не намирам смисъл на живота, но тогава открих в интернет сайт своето успокоение. Ето за какво ви говоря. Смисъла на живота, на каква възраст го откриваме и защо не е добре да го търсим твърде усилено. И вътре пише, уважаеми зрители, че колкото я се напъваме и да се разочароваме, смисъл на живота го откриваме едва на 60 години. Сега искам да кажа на Ку-ку бенд. Видяхте ли, бе? Рано ми още имам 20-30 години още. Шефе, аз открих смисъл на живота и то предсрочно. Добре, не искам да коментирам това, но да те попитам ти къде го откри смисъл на живота. Къде го открих? На вратата на хладилника, от вътрешната страна, където са бутилки. Добре, не искам. Добре, Георги, кажи ми, какъв е смисъл на живота? Айде. Абе, мани, не пити, това не е за теб. Добре, искам, Георги, какво правиш ти, какво прави в тихата и свята нощ, тогава ми отговори. По празниците си седа на село, че в София не може си позволя да празнувам. Там ми е по-евтино просто. Къде, на село ли? Да. И във вашето село? Абе, винаги съм се канял да те питам. Ти живееш на село. Там има жени. Жените верни ли са във вашето село на мъжете си? Това много как? Ами, искам да ми отговориш дали във вашето село жените са верни на мъжете. Добре, ще ти отговоря така. Срещнаха се двама мъже от селото пред моя двор и чувам един и пита другия: Цеко, какво ти подари жената ти за Коледа? Цеко вика: подари ми много як секс, а другия му вика: тапа, на всички от селото но е също подарял. На тебе ли ти подари същото? Не. А какво? Аз съм скромен. Не искам подарък. Ние по Коледа се бяхме събрали с съседа Недялко. Недялко ли ти е съсед, бе? Да. Айде, бе! Не, той е друг. Друг Недялко. Да. Там от вашето село. Ага. И какво стана?
И вика, той ми разказа какво се случило с сина му Наско задръстения. Така викат. Ма не искам да не ме интересуват тия неща, бе. Не ме интересува какво се случило. Чай, слушай. Значи Недялко, съседа партил сина си Недялко до Враца да си купи бик. По от Враца ли си купува бик, бе? Там има бичарник, голем. Бичарник? Много бици. И какво станало? И други думи има клес. Купил Наско бик, ама он бик бил мързелив, не искал площ да кравите и момчето го завел на ветеринар. А по едно време Недялко звънал и питал сина си... Чай малко, Недялко ти разправа за това нещо. Да, Недялко ми го разказва. И Недялко звънал на сина си и го пита. Да вземе бик. Да. И купил бик, ма бика нещо, мрази го, дрът. От и завел го на доктор Рица, обадил Недялко да пита Недялко сина си. Звъни на сина си и вика, какво стана при доктора, има ли ефект? Той вика, има, тате, отговорил Наско задръстения. Бика оправи всички крави от двора, прескочи оградата и сега кара наред всички крави от селото. Бре! Очудва се бащата, че какво му даде доктора? Некви хапчета. И как се казват тия хапчета, пита Недялко, а си нема отговорил, не знам как се казват, ма имат вкус на портокал. Това е толкова весела коледна история. Уважаеми зрители, въпреки че не открих с кого да празнувам Коледа, аз получих много поздравления за празника, едно от тях искрено ме изненада. То пристигна на имейла ми като прикачено видео. Този поздрав е от един мой приятел, грузински съсед, тук в Левски Ге живее, Шльока Изотзадзе. Ето какво ми изпрати той. Здравейте, приятели! На здраве! Аз съм грузинецът Шльока Изотзадзе, син на великия Шиба Изотзадзе и внук на най-косматата баба Рунта Изотзадзе. Вдигам тост за екипа на фирма 7-8. Тази година те имат юбилей. Правят точно 10 години, откакто за последно имаха коледен банкет. Вдигам тост и за наближаващите празници. Аз вече се готвя за тях. И режа лук за салатата. Знаете ли, че намерих начин да режа лук без да ми текат сълзите? Просто поръчвам на жена ми да го нареже. Да пием за моята жена Дава Изотзадзе и за дъщеря ми още не Дава Изотзадзе. Те двете знаят, че истински джигит като мен няма работа в кухнята. Искам да вдигна тост за брюнетките, защото ние, мъжете в Левски Ге, най-много обичаме брюнетки, но харесваме също и блондинките. Даже редовно се заглеждаме по червенокоси. Затова, приятели, нека да пием за любовта без предразсъдъци. Другари мои, сигурно се чудите защо съм попотник през декември. Това е защото в моята страна, в една малка област, близо до река Кура, където съм роден, има древен обичай. Той гласи, колкото е по-голяма оная работа на мъжа, толкова по-къси са ръкавите на ризите му. Затова да пием за мъжете, които носят потници като мен. Една грузинска мисъл гласи: планината никога няма да отиде при Мохамед, защото при него не може да се пие алкохол. Затова нека да пием за хората като Ванката, при които винаги има какво да пинем. Сега искам да ви разкажа една стара журналистическа притча. Седял си веднъж на бюрото един велик водещ и гледал втренчено напред. До него подскачал един сценарист и питал: какво ще правим до година? Какво ще правим до година? Водещият не отговарял. Сценаристът продължавал да подскача: какво ще правим до година? Какво ще правим до година? А водещият бавно се обърнал и казал: не знам. Да пием за ръководителите, които винаги следват правилния курс на развитие. Вдигам тост и за 7-8 ТВ. Нека се налее с толкова много реклами, че на края на 2020 година да има достатъчно пари
най-после да направи коледно парти на служителите си. На здраве! Чудо! Уважаеми зрители, моят приятел Шока Изотзадзе засегна една много болезнена тема. Аз сега ще я продължа. Възмутен съм от факта, че в тази телевизия, в която работя, аз съм служител тук. Аз нямам нищо общо с коледни партита, защото аз, когато е трябвало, съм правил коледни партита, когато аз съм бил работодател. Сега като служител, въобще не искам да... Така, искам да се обърна. Обръщам се към Евгений Димитров. Какъв човек трябва да си ти, за да не осигуриш на служителите на телевизията коледно парти? Когато зависеше от директора Слави Трифонов, тогава на всяка Коледа и на всяка година имаше по 2 партита. Верно. На тях ходех само аз. Верно, защото съм едноличен търговец. Но имаше партита. А сега пустиня. Сега е пустиня. Нищо няма. 2004-та беше последното. Не искам да коментирам. 15 години, бац. Първо, това не е верно. 2009-та беше, но не искам да споря. И като казах пустиня, вижте какво става в Египет. Египет по-евтин от Родопите за ЧНГ. За да ни каже какви са цените в страната на пирамидите и дали е безопасно да пътуваме там. При мен е Ибн Ебн Ал Камил. Добър вечер, Ибн Ебн. Моля? Казвам добър вечер, здравей. Кой съм аз? Ти си Ибн Ебн Ал Камил. Здравейте, господин Ал Камил. От един месец съм само Ебн. Така ли? От един месец съм само Ебн. Разбрах, да. Хабиби. Кажете сега как си ти. Ебн. Добре, разбрах. Добре, че се вдихна ужасна мъгла, хабъбе. Какво стана? Дигна се ужасна мъгла. 3 дена търсих студиото и фините прахови частици ме съсипаха в тяхната майка. Защо бе? Какво общо има? Вдигнаха ми разхода на хамилите. От този прах не могат да преглъщат и пият 10 пъти повече Добре, дай вода. да не говорим това. В Египет да не би да е по-чисто сега. Аз не искам да влизам в... Разликата, хабиби, че в Египет праховите частици са на земята, а тук са във въздуха. Добре, дай да говорим сега за основната тема. Дай, Наистина ли, какво да ти дам? да говорим. Наистина ли в Египет е по-евтино да се празнува Нова година, отколкото в България? Значи, ако не бях арабин, щях да ти кажа честен кръст. Да. Страшна скъпотия е тук. Имам един мой приятел. Къде, в България ли, бе? А да? Как така ще е страшна скъпотия, бе? Е така, сега ще ти кажа. Как ще ми кажеш? И имам един приятел, петролен шейх. Кой? И ти го знаеш, и аз го знам. Значи, продаде си бизнеса, за да може да дойде на спа в Велинград. Толкова е скъпо тук, колега. Ти това преувеличаваш. Да ме затрупат камилски въшки, ако лъжа хабиби. Стига, бе! А? Фашки! Фашки! Просто не виждам. Ама най-скъпото спа е в Перник. Да, бе, спа в Перник. Там пълнят басейни с шампанско, защото нямат вода. Добре, много българи ли предпочитат да резервират почивка в Египет? Ти информира ли си за това? Много, хабиби. Много какво? Даже започнах да се притеснявам, че ще съсипят културните паметници. Идват българите на тълпи, вадят стотинки и започват да търкат пирамидите, защото си мислят, че ще спечелят от лотарията. А сигурно ли е да се заложи на египетски фирми, които чрез тях да си организираш почивката? Сигурно ли са египетските фирми? Много ясно, хабиби. Повече трябва да имаш така да внимаваш от тукашните. Така ли? Защото понякога се оказва, че българските фирми са по-големи пирамиди. Това не е вярно. Освен това, искам да предупредя нещо важно. Какво? Към коя камера да се обърна? Към тази цвети. По Нова година Сфинксът
няма да е в Египет, а на Пампорово. Кой Сфинкс бил? Как кой? Лили Иванова? Просто да кажа. Пампорово ще бъде. Често ли си ходиш в Египет? Да, хабиби. Да. Имам един братовчет Ибн Ал Крокодил. Да. Макар, че всеки от нас в един момент от живота си е такъв, да. Ибн Крокодил. Да. Та в Египет един път видях братовчета си да води една хамила. Цялата ожулена, гипсирана, превързана. Аз попитах: братчет, какво се е случило с хамилата ти? Да. А той вика: мани, дадох на жената да се учи да кара. Добре, ти като каза да се учи да кара, нали в някой в арабския свят вече на жените е позволено да влизат заедно с мъжете от един вход в ресторанта? Плюй на тази наглост, хабиби! Чакай, бе! Ужас! Днеска им дават да влизат в ресторанта през същия вход като нас, утре ще им разрешат да седят и да ядат. Ах, тяхната майка! Чакай, бе, нали има либерални държави в арабския свят? Има. Има либерални държави? Има, хабиби. Има. В Дубай са по-ларш. Така. Знаеш ли какво ми се случи на 8 декември в Дубай? Абе, какво е на 8 декември? Това се празнува в България, бе. Къде? Ама там гледам едни офърфали младежи, седнали една пейка в парка под палмите и пият бири. Абе, Питам ги: какви сте вие, бе? как ги попита? Така. Как? Какви сте вие, бе? А защо така ги питаш? Не бяха ми приятни, с пренебрежение. С пренебрежение. Какви сте вие, бе? Какви сте вие, А те бе? викат: ние сме български студенти. Дойдохме тук, защото сме бедни и нямаме пари за Банско. Чакай, бе, къде български студенти ще празнуват в Дубай, бе? Това не е верно, бе. Какво ще правят там 8 декември няма в Дубай? Как така ще празнуват? Те празнуват в София. Да. Само ти оставаш в София, хабиби. Знаеш ли, че по празниците в София не можеш да си поръчаш нито една лека жена, техната майка? Защо, бе? Всичките са на Банско. Уважаеми зрители, ще се видим само след малко. Уважаеми зрители, има много неща, които не знаете за мене. Едното от тях е, че аз се занимавам с физика и астрология. Заразих се от моя приятел Гал Сасон и се занимавам с физика и астрология. Всяка събота и неделя пътувам до Швейцария и работя почасово в ЦЕРН. ЦЕРН е там, където он е там... Андронния колайдер, е такива разни неща, които аз много следа ги, работя там почасово. Имам граждански договор като старши научен сътрудник по засилване на свръхтежки елементи в големия адронен колайдер. Там се запознах с важни хора от НАСА. НАСА, това е... Там са тия... Не бе, знам какво е. Просто за мен е друго. В сърцето ми е НАСА. И там, да, всички знаеме, така е, НАСА, те са мои приятели, ми издадоха една тайна. Правете се, че не сте чули от мен. Миналия месец телескопа Хъбъл
не е Хабъл, а е Хъбъл. Хъбъл е успял да направи снимки на извънземни форми на живот и сега, ако до нова година извънземните не платят $100 милиарда, снимките ще изтекат в интернет. Сега ще си кажете, защо Слави изведнъж започва да говори за извънземни. Корабът майка ли му се обадил по време на рекламите? Не е това. Просто съм широко скорен модерен човек и винаги съм вярвал, че ние не сме сами в този огромен космос. Може да съм бил сам вкъщи, но в космоса никога не. Днес обаче бях шокиран. Вижте защо. Астрофизикът професор Лъчезар Филипов: 57 раси извънземни ни навестяват. И цитирам: повечето са високи 1 метър, отвличат хора и през зимата. Край на цитата. Повечето са високи 1 метър и отвличат хора и през зимата. Сигурен съм, даже бях чувал за българи, които се молят да бъдат отвлечени само и само да не плащат парно през зимата. Сега по тази тема ще разговарям с конспиратора Стойчо Керев. Здравейте, господин Керев. Добър вечер. Как сте? Здравей, рептил. Да, само искам да ви кажа, че чувал съм за себе си най-различни неща. Чел съм, че съм рептил. Рептил означава, че вътре в мене има някакво влечуго. Точно така. Да, че искам да ви кажа, че аз не съм рептил. Как да не си рептил? Да, не съм рептил, да. Като погледнеш човек в очите, така го парализираш, че е готов да ти работи без пари цяла година. Освен това, си масон. Значи, освен, че съм рептил, съм и масон, така ли? Да. Ако Защо? не си масон, как ще успееш да вдигнеш цяла телевизия за 1 месец? Не съм я вдигнал, купих я. Да, защото вие масоните имате пари. Освен това, си извънземен. Не съм извънземен. Дайте ми някакво спейсфонче да звуча по-зловещо. Господин Керев, искам да ви кажа, че ме разтревожвате. Тревожите ме. Не съм извънземен. Нито съм рептил, нито съм масон. Ти отвлече екипа си и експериментираш денонощно с тях. Цял месец в Левски Г. Но за хората в квартала почти няма опасност, защото никой друг извънземен не може да намери къде е това Левски Г. Абе, спри с тая музика, е отвратителна, бе! Идеална ми е. Престанете, бе! Имам чувство, че... Това е музиката, те идват. Аз ги чувам. Господин Керев, кажете сега, наистина ли толкова много извънземни раси ни посещават? 57 ниски по 1 метър и отвличат хора. Непрекъснато, постоянно. Да. Стига, бе! Престанете! Всичко си има лимит. Даже вчера бях на Витоша, заедно с Силвия Кацарова. Така ли? И изведнъж над нас сред мъглата прелетя космически кораб. Викам, космически Силве. кораб? Да. Над вас? Да. Вие сте Силвия Кацарова? Двамата. Да, двамата. И той лети над нас, кръжи. Кръжи. Викам, Силве, гледай, какво ще кажеш? А тя? Тя вика, минава големия кораб, минава. Чайде сега. Всички ли тези извънземни, според вас, господин Керев, са добронамерени? Защото аз мисля, че да дойдат извънземни на Земята, те трябва да са по-високо технологично развити от нас и едва ли ще искат да дойдат да ни почерпат нещо, ще дойдат да ни вземат да не нещо. ни почерпят? Ами ще дойдат да ни вземат нещо. Може пък да са ларш. Как са ларш? Не всички са като теб. Може да дойдат, да почерпят, да кажат, ето, вземете за Коледа нещо. Но някои само изглеждат добронамерени. Да. Има някои много опасни. Ама вие ги знаете ли тия сега? Най-страшно е да те отвлекат извънземни джендари. Има джендери извънземни. Какво става, когато отвлечат извънземни джендери? Става... страшно. Един път обаче аз успях да се обадя в полицията, преди да ме отвлекат. Така ли?
Да, обадих се на 911. 911 е в Америка. Ами да, 112 е тук. аз бях там. Бях в едно предградие на Ню Орлеанс. И звъня и викам: ало, едни извънземни искат да ме На дръпнат. какъв език им го каза, бе? На Като си извънземен. извънземен. Не си бил в Америка, лъжеш. Така излъгах. Излъга. В Обеля бях. Но се чувствах като в Америка. И казвам: ало. И аз се чудя, звъня на 911, па ми дига 112. Абе, 112, бе! Ами така е, преплетоха се линиите. И викам: ало, едни извънземни искат да ме дръпнат на кораба си. Полицая вика: господине, да не сте пиян? Викам: да. Как познахте? Добре, а с други странни същества имате ли вземане-даване, господин Керев? Кажете. Да. Да. Вчера вкъщи ме посети голямата стъпка, Бигфут. Да. Просто беше Любоганев, който влезе с кални обувки. Да. И остави по мокета Да. дирите на Бигфут. Между другото, искам да ти кажа една важна конспирация, свързана с теб. Ма не искам да слушам. И имам информация и как на времето Леонардо да Винчи е успял да изтръгне тази загадъчна усмивка от лицето на Мона Лиза. Абе, това не е... Просто й е казал, че 6 века по-късно Слави Трифонов ще регистрира партия. Да. Много смешно. Много смешно. Звездите ми го говорят. Да. Явно добре познавате тайните на Земята и на Вселената, но не мога да не ви попитам, как сте в личния си живот? Това е много... Екстра съм. Какво означава екстра? Наскоро зарибявах една землянка. Землянка ли? Не като това, дето от кал се прави, ами жена от земята. Ами, значи, как се казва жена от земята? Землянка се казва. Може да е землиста. Както и жената, която продава хляб, се казва хлебарка, но няма нищо общо с животното. Да. Така, и какво стана? И викам на землянката: искаш ли да ти покажа илюминатския символ? Тя вика: да, и аз си показах едноокия. Чакайте сега, вие как... Как се казваше, как се казваше вашето предаване по телевизията, че го забравих? И аз го забравих. Така е, как беше? Кръстил съм го новото познание. Така ли? Да, кръстих го на периода в тинейджърските ми години, когато започнах да ръкоблудствам. Добре, а как контактувате с извънземните? С песни. С песни? Но знам основното правило: никога в космоса не трябва да се изпраща песен на гъмзата. Защо? Защото ако извънземните чуят оборотна си, ще си разкъсат скафандрите от кеф и ще загинат. Уважаеми зрители, не знам защо, обаче сигурно ви направило впечатление. Около Коледа много хора започват да правят равносметка за отминалата година и планове за новата, и по Коледа хората стават сантиментални, щедри, проявяват благотворителност, искат да правят добро. Говорят за чудеса. Обаче, уважаеми зрители, има и друг тип хора. Те не чакат да дойдат празниците, за да направят добро на нуждаещите се. Те помагат всеки ден. Сега искам да ви запозная с едно такова семейство, което непрестанно подава ръка на хора в беда. При мен са семейство Бесалеви. Правилно ли го произнасям? Здравейте. Здравейте. Честит Здравейте. Честит празник. Здравейте. Честит празник на вас и понеже сте поканили нашето семейство да празнува при вашето семейство, за това сме приготвили един подарък. Кое е това? Това са автентични родопски терлици, понеже родопите са част от нас и Терлици? Да. Да ви За да ви е топло зимата. на краката На и на кръченцата. душата. Да, мерси. Много мило. Откъде сте вие? Аз съм от Несебър. А вие? Пловдивчанин. Пловдивчанин. А къде живеете? Смолен. Смолен. В Смолен. Смолен. Значи от Несебър и от Пловдив живеете в Смолен. Точно така. Защо? Ами, работата ми е такава, че преди 2 години и половина отидох там и заех ги и тях. Хареса ни всичко там, най-вече хората. И решихме да останем там. А с какво се занимавате?
Аз работя в детска градина, възпитател съм и уча по професията. Аз съм майстор. Майстор? Да, строител. Строител, майстор. Точно така. И защо сте решили вие непрекъснато да помагате на най-различни хора? Да кажа първо на зрителите, че вие просто чувате, че някой се нуждае от добро или има нужда от помощ и отивате и му помагате, независимо, че не го познавате и не знаете, че този човек след това как ще реагира и така нататък, но просто правите това, което смятате, че можете и помагате на въпросния човек, който има нужда. Точно така. Защо го правите това? Защото се чувстваме щастливи от това цялото нещо. Защо даваме личен пример на децата си по този начин? Колко деца имате? 3. 3. Какви сте? 2 момичета и едно момче. 2 момичета и едно момче. Колко са големи? 5, 6 и 7. 5, 6 и 7. Я ги покажи, да. А защо си ги облякла така, мила? Това е снимка от нашата сватба. Тоест, те са се появили преди сватбата? Да. Да, и шафери бяха на... Били са шафери. Добре, в крайна сметка вие... А това сте вие? Да. Я покажи снимка. Това къде е? В Стария Несебър. В Стария Несебър. Точно така. А защо се обличате така и защо държиш българското знаме, ми кажи? Ами, защото съм горд, че съм българин и искам тази гордост, която изпитвам, да я предам и на моите наследници. Къде живеете в Смолян? В Смолян живеем в Каптажа, един квартал, най-горния квартал. И най-красивия според мен. И най-красивия, да. Добре, бе, Несебър е на морето. Пловдив е в равнината, да го кажем. Южна България по-равно е. А ние отивахме в Балкан. Отивате, това не е Балкан, това е, може би, най-красивата планина. Точно така. И там отивате, зимата там е доста по-различна, отколкото е в Несебър и отколкото е в Пловдив. И защо там в Смолян, бе? Ти добре ли се чувстваш там? Ами в началото ми беше много трудно. Защо? Имаше един период от около 10 дни, с които не можах да свикна, че трябва... Не, че трябва, че ще живеем там. Ние всъщност в началото искахме само за малко да сме там, но после решихме, че понеже супер много ни харесва, въздуха е чист, хората са страхотни, природата е уникална. Винаги има защо хората са страхотни за втори път го казвате и мъжът ти го каза и ти? Ами защото са добри. Явно градчето е мънинко, балканско, хората се познават, а там всички знаем историята каква е в Родопите по време на османското иго. И там хората са задружни, сплотени са. От колко време решихте да помагате? Аз сега така го казвам и някак си винаги ми е било странно да казваш това. А от друга страна, като се замисля, защо да е странно, когато казваш подобни неща и когато показваш, да не се изразявам така, но каниш такива хора да ги виждат другите хора, това е пак добро. Защото човек сам решава как да живее живота си и сам решава какво да прави с това, което може, с това, което има. Човек сам решава. И вие сте решили да помагате. И това звучи малко, да знам. Представям си как някакъв човек отива и звъни на вратата на други хора, които не познава и те не го познават и казва: имате ли нужда от помощ? Аз искам да ви помогна. Сигурно ще го погледнат като луд, а от друга страна, нали, затова сме хора заедно, за да си помагаме. Тоест, ние всички сме, да не умнея тук пред вас, нали, поне сме българи и имаме основания да си помагаме. Защото сме българи. Тоест, един българин да помага на друг българин, а не да злослови, да интриганства, да иска да го натопи, като в ония виц, дето само около казана на българите нямало дявол, защото който се показал, другите го дърпали надолу. И поради тая причина исках да ви поканя. Кога решихте да помагате? Всъщност той да започне историята. Аз винаги съм имал очи за хора, които са изпаднали в нужда.
Но активно с платформата Приятели помагайте се занимавам от година и половина. Коя е тая платформа? На Лео Кадели платформата. Приятели помагайте се казва. Около 40 000 членове сме там в платформата. Получаваме сигнали от цялата страна. Организираме се, ходи се, проверява се един сигнал дали е така, както се казва, че е. И се преценя дали ще се помогне наистина, дали тези хора имат нужда от помощ или не. Едва ли има фалшиви сигнали или има? Има. Много има. Много има. За жалост има. Тоест хора, които нямат нужда от подкрепа и помощ. Просто такъв им е начин на живот да се забавляват. Да росат от интернет и да се издържат по този начин. Точно затова ние нямаме сигнал, който да не е проверен и ако истина се отзоваваме, разбира се. Добре, на какви хора помагате? Всякакви хора. Дай ми пример. Миналата седмица, по-миналата, миналата седмица, примерно, аз получих сигнал от Смолян за едно семейство, които имат дете на 15 години. Бащата не работи, защото е сляп. Майката постоянно се разболява и тя. Детето имаше нужда от дрехи, облекла, имаха нужда от хранителни продукти. И какво стана? Вие го проверявате този сигнал? Отидах, проверих сигнала, видях, че е така. Направихме един пост в интернет, в групата и за по-малко от ден вече детето е облекано за зимата от до и семейството има хранителни продукти за цялата зима. Това е едно от малките неща, които правиме. Преди 2 седмици имахме една много тежка кауза, едно семейство в Ихтиман с 7 деца. Семейство с 7 деца? Да. В Ихтиман? В Ихтиман. И? Бащата човека работи на 2 места, но майката се разболява по болници и тя и къща им беше в окаяно състояние. В Ихтиман? В Ихтиман, тук до София. Да. И събрахме се приятели 40-50 човека и петък, събота, събирате неделя. в този сайт? Да. Тоест събирате се в този сайт 40-50 човека? Групата, която се състои от 40 000. Някои хора помагат с финансова подкрепа, защото да направиш една такава кампания не трябва само майстори да има там, какъвто съм аз. Трябва пари да се купат материали за транспорт, за хотел, където да се спи. И бяхме около 40-50 човека, ремонтирахме и къща и сега децата са на топло и чисто. И така. 40-50 човека отивате. От цялата страна, ама от цялата. От цялата страна събирате 40-50 човека. Да. Отивате в Ихтиман за човек, когото не познавате. Да, виждаме го за първи път. Виждате го за първи път и му поправяте къщата, така че да може да има човешки условия живот. И това нещо направи адски щастливи. Не адски, не трябваше да използвам тази дума. Коя дума? Райна, адски, защото адското не е хубава дума. Да. Това нещо направи страшно щастливи. Ние там сме едно семейство. А как се държат хората, на които помагате? Ето, примерно, тия хора в Ихтиман как се държаха? Да ви кажа честно, аз от година и половина имаме много такива сериозни и тежки каузи. Всичките поддържат контакт с нас. Месец-два, защото нямат телефоните, обаждат се, как сте, ние се обаждаме, питаме ги как са. И така. А държавата знае ли за вас, примерно, Министерството на социалните грижи или да знам? Да, знаят ли, че съществувате? Знаят. Даже и в много кампании се включват кметове. Имахме един сигнал миналата година, края на октомври, за едно семейство в Ружинци, Видинска област. Самотна майка с 2 дечица малки бяха на 6 и на 4 годинки. И те живееха в много лошо състояние. Къща им беше много зле. Да, и социалните искаха да ги вземат и да ги настанат в домове. Защо?
Защото тя не може да се грижи за тях. Нямат условия. Точно така, нормални условия за живот. И вие какво направихте? Ние пак се организирахме и им направихме къща и социалните дойдоха в понеделника, видяха къща, направо скъсаха документи, където бяха подготвили да им вземат децата и децата сега си живеят с майка си. За колко време се организирате? Зависи. Тоест, получавате сигнал, после проверявате и след това вече се озовавате. А другите хора, които идват, те си имат, предполагам, някаква друга работа. Работят, живеят. Всеки си има. Обаче отделят от времето си и вие го правите това нещо петък, събота или неделя, когато не сте на работа. Не, то пак си има хора, които са на работа, но това нещо е много по-важно от това да отидеш, примерно, на работа, да изкараш някакви пари. Как се отразява това на децата, на твоите деца? Те са супер щастливи, че въпреки, че нямат това време с баща си или с майка си, защото и аз съм ходила на няколко каузи с него, са много щастливи за това, че нас ни няма, за да направим други деца щастливи. А приятелите вие, вашите приятели са само тези, с които заедно споделяте тази дейност, тази мотивация, или имате и други приятели, които са ви какви? Съседи, приятели? Ти общуваш с приятели от Несебър? Да, общувам. Често си ходя до там по телефона и така. Те знаят ли за това, което правиш? Да, знаят за това, което правя. Те как реагират? В началото им е много странно и повечето хора не вярват как така някакви хора, абсолютно непознати, остават семейство, работа и си позволяват да отидат да помогнат на други непознати хора. И защо го правят? Може би им плащат за това или имат лична облага, са повечето изречения, които съм чувала. Добре, какво те мотивира да го правиш това? Отиваш да живееш в Смолян, това е толкова далече от морето и е съвсем различно, далече си от твоето семейство, нали, там, твоите майка, баща и така нататък. Създаваш твое собствено семейство, отиваш чак в Смолян и на всичкото отгоре, освен да работиш в детска градина, решаваш да помагаш на абсолютно непознати хора, които нищо не знаеш за тях, освен че са в нужда. Защо не? Нали аз съм човек като тях? Това не е достатъчно, бе. Добре. Какво друго да ти кажа? Откъде да знам? Има нещо, което те мотивира. Казваш ми истината. За да те мотивира, казваш... Аз как се мотивираш да правиш нещо подобно? Намерили сме нещо, което да прави живота ни още по-щастлив и нещо, което да пълни сърцата ни. Това те осмисля. Разбира се, това би трябвало да осмисля всеки човек. Явно не го осмисля. Явно не осмисля всеки човек. Не знам. Аз да не ви съм кажа честно, аз за година и половина съм видял страшно много добри хора. Добри. Къде ги видя? Къде ги навсякъде са. Не, къде ги видя тия добри хора? Как ги откриваш? Къде ги виждаш? Виж, ти си много интересен човек. Платформата. Аз си отидох да живея там, в Смолян, защото там хората са толкова добри. Да. Тия хора, с които работя и с които ходим, не там, с които ходим да помагаме, те са толкова добри. Да. В последната година и половина видях толкова добри хора. Къде ги намери, бе? Там. Къде там? При хора, които имат нужда. При хора, които имат нужда, намираш много добри хора. Точно така. И няма нищо вярно с това, че както ти сега викаш, къде са. Има ги. Много ги има. Такива хора. Да вземем на следващата кауза да те запознаем с някой от тях. Ти си висок, няма да използваме стълби, като правим гипсокартон. Ще ни придържаш така. Аз съм имал възможността да взема подобно решение преди много години. Аз не го демонстрирам. Или поне правя колкото мога. Разбира се, всеки прави колкото може. Да, и съм се нагледал на най-различни неща. Мисля, че не искам да го казвам, защото така трябва да се казва, но мисля, че наистина българин е добър човек. Абсолютно. Други са нещастията около българина, за да показва негативните си страни, но по принцип българина е добър човек. Мисля, това съм сигурен това. Добър и защото и ти, и той сте българи и всъщност сте истински такива. И много са.
И как се чувстваш ти? Чакай да питам жената, че щом доволна е жената, хич не питай за цената. Така че, я кажи ти как се чувстваш? Тук ли? В момента? Не тук, в момента, не знам, в момента притеснено ли ти? Вече не. Вече не? Вече не, да. Аз съм израснала с теб и вече спря да се добра. Много исках да го кажа. Шегувам се. Това хубаво ли е или не? Разбира се, че е хубаво. Никога не съм питал никого, съм чувал често това нещо. Какво означава това да си израснала с мен? Че си присъствал като някаква част, колкото и да е малка, в моя живот по някакъв начин. И как съм присъствал? И в живота на всички останали. Как съм присъствал? Телевизията, като пример, Особено с патриотичните песни. Именно, Това най-вече. най-много ви харесам на вас и на Луко Бенд, за което... Как се казват децата? Алексия, Мила и Христо. Искам да ги поздравиш от мен. Как се казваха? Алексия. Алексия, Мила и Христо. По случай празниците ви пожелавам да сте здрави. Радвам се, че сте в такова семейство и в такъв град като Смолян. Желая ви най-вече да сте здрави и ви харесвам страхотно в такива народни носии. Изглеждате жестоко. Уважаеми зрители, представих ви двама добри българи. Благодаря ви. Извикайте обратно семейството, ако обичате. Извикайте ги обратно и им сложете микрофони. Евгений, на тия хора трябва да им изпеем една песен. По-точно вие да им изпеете. И... Някак си така казах и пуснах реклами, обаче е по-добре да им изпеем една песен. Да ги питаме какво бихме изпели. Не нужда да ги питаме, Евгений. Може пък да имат някой любима, не дай така. Елате седнете, извиняйте, че така по време на рекламите си мислех, че като харесвате, тогава най-добре да е така. Евгений, откакто стана директор, ми е по-трудно да говоря с тебе. Само е на тебе. възможно за малко да влезеш в предишната си роля, ако е възможно, тия прекрасни хора да ги поздравим, звучи адски, да им изпеем една песен, която ще може да им напълни душите по някакъв начин, ако се справим. Давай и някой от певиците или Борис песен, която е подходяща. Ние имаме богат репертуар, Евгений. Може ли да предложа нещо? Чакай малко. Да. Може ли да предложа нещо? Да. Кой ушиба е ряка? Ето, точно това имах предвид. Дай да си питаме хора. Вие си четете, С удоволствие. Да.